45 запалянковци бяха задържани на стадион. Те чупели седалки и хвърляли отломки по полицаите и играчите. При задържането един от запалянковците нападнал полицай. След срещата на площад Света неделя 17-годишен пребил гражданин. Повечето от задържаните след криминално проявени казаха за БНТ от полицията. В поделенията са прибирани и малолетни. Отрази се смиха и направиха погром. Трибуните опустошиха, изпочупени седалки, вълнички безброй, чейте да влизат малки и започва